Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. Кой има повод за радост след местния вод? Питаме доцент Борислав Великов и Петър Мутафчиев и още. Отрази ли се изборния туризъм на резултатите? Отговорът от бившият регионален министър, архитект Иван Шишков. Пари, държавни заеми и нови данъци. Какво ни готви властта? Анализ на Милен Кремечиев и Любомир Каримански на финала. Обжалване в София. Може ли съдът да обяви друг кмет на столицата? Коментарът е на преподавателят по конституционно право, доцент Наталия Киселова. Време е да започваме. Кой има повод за радост след местния вод? Питаме доцент Борислав Великов и Петър Мутафчиев. Добър вечер, господа, и добре дошли. Вашият прочит. Благодарим за поканата. Как ви изглежда България и картата и след местния вод? Доцент Великов, първо към вас. Мисля, че така повечето политически сили могат да се похвалят с успехи. Те си се и хвалят. Да. Кой си увеличил броя на кметовете, както БСП, да кажем, без да казват как се изменил броя на общинските им съветници в сравнение с предните избори. Кой е спечелил за първи път 4 областни града, понеже преди го е нямало, като ВПДБ, което не е лошо, появяват се на картата на политическата. Кой дори спечелил без много да очаква един областен град, като Има такъв народ също. ДПС също с добри резултати. Но в крайна сметка, може би, основната победа е за хората, които излязоха да гласуват. И те са много малко. За ДПС те са малко, но все пак трябва да ги поздравим. Тези, които излязохме да гласуваме, действително показахме, че имаме гражданско чувство, подкрепихме онези, които смятахме за достойни и в крайна сметка ние избрахме местните органи на властта, които са може би най-стабилното нещо в България през последните години. Тъй като и друг път сме си говорили, включително и при вас, че това, което става на национално равнище, стига много избори за парламент. Парламентите така се минаваха, не може човек да преброи колко парламента са минали през последните години, което не е много добре за политическата стабилност. Друго си е местната власт. Господин Мутафчиев, успехът на Ваня Григорова, на какво го отчитате? На правилно избрания кандидат, на добрата комуникация по време на изборите, на ясните си идеи, с които Ваня Григорова застана пред софиянци, на възможността да привлече към левите идеи немалка част от гражданите на София. С решителността си, че иска наистина промяна и тя каза, за разлика от така една политическа формация, която непрекъснато говори за това, как смята да постигне тази промяна. Имаше много спорове, спомнете си и така нататък с нея, но въпреки това тя успя да защити своите тези и да покаже, че ако бъде избрана, ще бъде един... Изключително малка разлика между нея и Васил Терзиев, обжалване на резултатите. Вярвате ли, че нещо може да се промени? Нека да оставим съда да си кажем. Мнението, това не е наша работа в този момент. Така е преценил щаба и коалицията, която застанат зад Ваня Григорова, имат право на това обжалване. Ако има наистина сериозни нарушения, които са констатирани, съда ще каже своето мнение. Господин Великов, казахте нещо много важно преди малко. Да, излязохме да гласуваме. Аз се старая да казвам все важни работи. Но, но е много ниска избирателната активност, разбирам чувството ви за хумор. Как си обяснявате малката разлика между Терзиев и Григорова и за какво говори тази ниска избирателна активност, която видяхме във Варна по 30%, 22%? Може би все пак на липса на доверие. О, политически елит ли? Ми да, може би това е една от причините. А пък малката разлика се дължи на подбора на кандидатите. Ако приемем, че Ваня Григорова е била добро попадение за лявото, то Васко Терзиев с известни оговорки може да се приеме като едно добро попадение, защото той може да е успешен, вероятно е бил много успешен като бизнесмен, но като политик няма никакъв. Той те първо ще се учи, което не е лошо, разбира се, но... Сега да не е на гърба на хората. Да, разбира се. И аз се надявам, че той ще ползва от опита на
професор Вили Лилков, например, тъй като се нуждае от бързо навлизане, нуждае се от добра подкрепа в Общинския съвет, който е много разпърчатосен в София, за разлика от други места, където, разбира се, кметовете, които са с по-дълги традиции, с по-дълъг опит, имат си мнозинство още от сега и могат да си работят съвсем спокойно. Казахте подкрепа от професор Лилков, само че той не го припознава като десен кандидат. Кой кого? Лилков не припознава Терзиев като десен кандидат. В случая става дума, че Васко Терзиев сега е кмет. Или трябва да събере подкрепа и в Столичния съвет. Или по всяка вероятност ще остане, ако, да кажем, съда се принесе, както се очаква, в полза на Васко Терзиев. И този кмет, учейки се или старайки се да се учи, той ще трябва да формира вече някакви мнозинства за една или друга положителна полезна кауза за софиянци. А там Вили Лилков е силен. Той е доказал през годините преди, че когато има някаква добра кауза, той може да обедини повече политически сили, макар че може да не е с управленците заедно, а в опозиция. Трудно ли ще се взимат решения, господин Мутафчиев, в Столичния общински съвет, когато липсват гласове за мнозинство? Зависи какво решение ще вземе кмета с политическите партии. Нямало да има сглобка. Сега това знаем. Не се знае. Не се знае, защото виждаме, че понякога в името на управлението се правят всякакви компромиси. И в този смисъл, нали, колкото и да говорим, че не е подходящият десен кандидат, все пак той беше по-добрият десен кандидат, отколкото Хекемян, издигнат от една от най-големите партии. Нали? Така че погледнато от тази гледна точка, може би попадението на десните беше сравнително добро, защото успяха да спечелят с малка разлика, но отново София. В този смисъл обаче искам да кажа нещо, което касае. Ние не казваме кой е губещия. Именно заради това, което се случи, заради ниската активност на едни местни избори, обърнете внимание, това са изборите обикновено, които хората могат пряко със своя избор да повлияят върху живота си във всяко едно населено место, в селото, в малкия град, в голямата столица и така нататък. Активността беше много ниска. Това беше един сериозен удар към политическата система в България, към партийната система в България. Всички тези циркове, които се правиха с машините, с протоколите, с броенето точно, след това, на тебе толкова, на мен еди колко си. Цяло да помогнем. Да. Нали, може да разни леничитковци и батковци стоят и поправят протокол. Тоест те поправят твоя глас. Извинете, казват, дайте да си разделим гласовете. Да, ще седнем и си разпределим на половината на единия кмет, 50 и на другия от невалидните бюлетини. Извинявайте, това не е нормално. Това не е държава, в която можеш да вярваш, че политиката върви така, за да е в интерес и че от теб зависи нещо. Нали така, доцент Великов? На това, на което ставаме свидетели и станахме. Така, но аз бих се върнал за момент... Тези безумни злоупотреби. Ако разрешите, госпожо Ангел, бих се върнал за момент към Софийски общински съвет и кмет Терзиев. Защото това е интересно. Ние сме тук все пак в София. И се мисля, че не бива пък... Както върху коалицията хвърлихме един много такъв отрицателен оттенък и това стана едва ли не мръсна дума, сега да заклеймим и сглобката. И в крайна сметка сглобка даже си е българска дума или има всеки случай славянски корен, за разлика от коалиция, дали така. И после в крайна сметка ти, ако искаш да направиш нещо добро за софиянци, както и в всичките останали общини, ти трябва да търсиш съгласие. Ама може би трябва да има компромиси, защото те искат и председател на СОС да бъде Борис Бонев. И кметовете ще избират Терзиев. Ще ви кажа нещо, което чух от Лорер преди малко, пътувайки насам, по една от другите телевизии, мисля, че беше. Той каза нещо от този род, че изборите свърши битката, време е за компромиси. Нещо от този род беше. Това, което казах преди малко. Аз не знам защо... Вие сте мъдър човек, разбира се. Благодаря ви за комплимента. Това вчера го каза и Христо Иванов, че е време за компромиси. Христо Иванов също доста така добре се държа. Коалиция не е мръсна дума. И да умееш да създаваш, да събираш отделни политически формации, за да постигаш определени цели, е голям плюс. И аз мисля, че ако БСП постигна добри резултати в отделни общини, примерно в Пловдивска област,
8 са общините, това е благодарение именно на такова взаимодействие с другите политически сили, с ясна цел. И така да се каже, постигна самата БСП добри резултати в общинските съвети, където скоро не беше се случило. Но брой на съветниците са по-малки от 2019. Моля? Брой на съветниците на БСП са по-малки от 2019. Те на повечето партии са да, по-малко, може така, че да много, много трудно е. Да, и има определен спад, но този спад беше започнал още 2009 година. Така че коалицията е нещо, с което можеш да покажеш на гражданите, че ти си склонен на компромиси в тяхния интерес. И аз мисля, че Иван и Григорова в този смисъл обедини около себе си много политически сили, включително една атака застана зад нея, което беше също един сериозен признак. Иван и Григорова се оказа много интересно явление. Ние те първо ще наблюдаваме. Нов ляв лидер, отворихме скобата. Добре, за нова звезда или каквото ще да е там. Така я нарекоха. Интересно се пак как ще се развие това момиче, тази какво жена. Привиждате като нейно развитие? Трудно ще бъде да обедини лявото извън БСП, ако това се опитва. А заедно с БСП ще е трудно. Но в крайна сметка... Има ли напрежение според вас между нея и Нинова? Не, може да няма, разбира се. Все пак тя изгрява в момента. И ако... Да оставим левицата за сега. Добре. Да изчакаме малко. Да изчакаме. Да изчакаме. Има ли напрежение според вас между Ваня Григорова и Корнелия Нинова? И двете отричат, но какво се усеща? Може би да се усеща нещо такова, но няма избор. Чисто и просто трябва да се търси обединение. И това е бъдещето на левицата. Но искам да ви кажа и нещо друго, че като че ли ще отпадне тезата няма ляво, няма дясно. Виждате, че до сега ни се говореше разделението да бъде евроатлантици и пропутинисти или проруско ориентирани азиаци и така нататък. Ами, извинявайте, кой ми го казва? Казва го ГЕРБ, казва го ПП. И опитват се дори БСП и левицата да ги вкарат точно в тази част на путинистите и антиевроатлантиците. Ами, извинявайте, ако БСП не беше приела декларацията си за приемането на България в НАТО на свой конгрес, ние нямаше да постигнем националния консенсус, от който го искаха. Тогава Георги Първанов и Стефан Данилов направи това. Ако БСП не беше в тази тройна коалиция... Тогава взехте така, добре за воя, още ви се възхищавам. Може би с ирония го казвам, но аз искам да ви кажа, че... Против и след това правилно че винаги една политическа формация в зависимост от условията в определено време, в определен момент, трябва да взема правилните решения. Това решение беше правилно за България, защото ние нямахме никакъв друг път по отношение на нашата стабилност. И само още една дума за Европейския съюз. Ами точно правителство, в което участваше България 2007 година, ние от 2005 до 2006, извинявайте, аз като министър съм променил 83 наредби. Да, да, но основните представете ли закони, си за какво стана? Ще имате в чеев си спомняте, беше започнало събрание. Съгласен. Даже към края му бях и председател и на 11 май 2005 година с моя подпис беше ратифициран договор за присъединяване. Да, то започването беше... на преговорите господа, бяха с подписа на Ирина Бокова и така нататък. Този разговор може да продължи много не, дълго. Не, аз искам да ви кажа едно, че това деление е абсурдно. Да извиняват, но не могат по този начин да разделят политическите формации. Аз даже не съм убеден, че една атака, която непрекъснато уговори защита на Путин на Русия, те също, ако дойдат на власт, ще променят курса на България. И хайде да престанем да лъжим българските граждани. Дори ако слушахте в неделя изказването на Бойко Борисов, излъчихте го. В първата част той го точно тази теза разви, че едните са евроатлантици, а другите са национално предатели. И изведнъж, накрая на във втората си част, каза, няма такова разделение, никой не може да промени курса на България. Това е истинското. Сега трябва да се върне. Лявите компромис и десните ще политики. Видим ли? Господин Великов, преди малко заговорихте за компромис и в Столичния общински съвет, и компромис за да се управлява България, защото утре ГЕРБ ще се съвещават дали да остават коалицията. Мисля, че ще се съвещават правилно, че за сега няма да развалят сглобката, защото имат много важни задачи и в Народното събрание. Приемането на данъчните закони, приемането на бюджета,
реформата на Конституцията, самата промяна в Конституцията, ако ще правят и всички реформи свързани с това, има толкова много задачи в това Народно събрание, че ако искат да бъдат полезни за хората, поне до така наречената прътка или ротация, чуждата дума, той и Денков казва, че се надява да стане тази ротация. Да, възможно и че е да необходима лидерска среща, казва. Но преди премиерът. Евроизборите до година аз не бих видял никакви основни промени, освен може би някои министерства, обосновано, аргументирано да се промени този министър, не се е справил добре и така нататък. И той я чухме тази заявка, дори за 6-7 ведомства. Колкото толкова. Предстои да разберем. Ще да видим ли компромиса, господин Мутафчиев? Необходима ли е лидерска среща да се изяснат? Понеже така не приемам сглобката като нормална коалиция, тя е зад колисия, по принцип. Може да е хубава българска дума, така технически вярна. А те май вече си я наричат коалиция. Ето Борисов каза в неделния ден. Това си е обаче коалиция. Това ще има споразумение вече. Без ясни правила. Бойко Борисов според мен ще поиска този път ясни правила и ясно разпределение на министерството. Така, това е правилно. И ще се върви в тази посок. А дали правителството ще падне, не аз не мисля, че ПП е готова да рискува в този момент. Някой иска ли предсрочни парламентарни избори от политическите сили в момента? Постигнаха съгласие. Промяната се отлага. Вие да чувате някой да говори против корупцията или да е взел някакви мерки, когато е на власт срещу корупцията, сега управлява министъра от ПП, министър-председателя от ПП, всички министри са оттам. Да сте чули за някоя сделка? Аз не искам да подхващам примери. Днеска имаше съобщение по какъв начин е подготвен търга за закупуването на локомотиви и вагони за 1 милиард. Нали? Излиза, че там това вече някой в неговата сфера той ги разбира. Не, аз го казвам като пример, защото днеска го засяка. Да. Включително и президента Радев. Той беше, така да се каже, стожера на битката срещу корупцията. Но той имаше две служебни правителства и не видяхме нещо, което да беше показано за корупцията. Явно, че битката така, срещу корупцията е трудна. Вероятно. Но когато обещаеш нещо, все пак трябва да работиш за това нещо и да покажеш на хората, че не ги лъжиш. Господа, ролята на ДПС в цялата тази некоалиция. Това много ни разтърси днес. Ето, днес има новина. Как си обяснявате? При тези добри резултати, Мустафа Карадайъ да се оттегли, означава, че там протичат някои процеси, които, вероятно, следващите дни ще ги видим по-ясно. Но Певски имал роля, чух Илхан Андай да го казва, Певски има огромна роля за добрите резултати сега на ДПС. Това, че Певски през последните 20 години се разви от един от стожерите на младежкото НДСВ до един от първите политици в държавата, това е явно. Но дали трябваше Мустафа Карадайъ да подава оставка или не, това той си знае. Разбира се, след като господин Доган ще поеме макар и временно управлението на ДПС, това, което до февруари месец. Управление до февруари месец, при тези добри резултати, те си остават един незаобиколим фактор. Ще бъдат като една такава допълнителна опора и съединително звено и при сглобката или при това управление. Така че не можем да очакваме според мен някакво отрицателно влияние върху общата политическа установка. Но че вътрешно те си имат някакви проблеми за уреждане, нека да си го редят спокойно, ние ще изчакаме. Господин Мутафчиев. Няма какво да добавя. ДПС ще запази ролята, която играеше досега, без значение на това, че председателя е подал оставка и господин Доган ще поеме. Виждахме активната роля на Делян Пеевски. Основните Пеевски подписи бяха на Пеевски, не бяха на Карадайъ. Съпредседател на парламентарната група. Най-малко. Така че аз не виждам. ДПС не е партия, с която с определена смяна на председателя, след като Ахмед Доган стана почетен председател, да сме свидетели на някакви сътресения. Там няма да има такива сътресения. Напротив, според мен ДПС също ще настоява за определене на по-голяма част в влиянието в управлението на държавата. Само преди минути чухме и първия коментар от Пеевски. Карадайъ бил подал оставка, цитирам, по лични причини. Не било нещо, кой знае какво особено, каза Пеевски. Ви потвърдите това, което казах. Сътресение няма да има и няма. Аз ви питах за ролята в сглобката. Финални думи. Ще остане ролята им в сглобката. Даже може, както господин Мутафчиев каза, тя да се засилва. Да видим ведомства на ДПС вече ясно, така ли? Не в този смисъл. Не, дори и това.
Възможно е, но невярно да се стигне до това. В крайна сметка те ще имат достатъчно влияние чрез различните органи, точно, които се избират, тези регулативните комисии и така нататък, така че влиянието им няма да намалява. Благодаря ви. Искате ли да довършите, господин Мутев, че тръгнахте да казвате това, нещо? Не, благодаря ви. Това е достатъчно. Наистина ДПС има достатъчно влияние в парламента, така че да намира своите ползи, подкрепяйки сегашното управление. Не им е необходимо пряко да влезнат с министри в едно бъдещо управление. Благодаря ви и до нови срещи. Доцент Борислав Великов и Петър Мутафчиев пред Деня Тунер. Сега следват реклами, а ви останете с нас. Бяхте прекрасни.